Здравейте, здравейте на всички! Днес ще споделя с вас информация за бранда Aloe Via. Моят бизнес с Aloe Vera. Ще си поговорим и ще ви покажа някои важни неща, които естествено да използваме за себе си с тази прекрасна серия, която Елер ни дава. Разбира се, ще си поговорим и как човек може да работи с нея и да развива един прекрасен международен бизнес. Така че настанете се удобно и нека да започваме. Казвам се Красимир Галбачев, по маркетинг най-високото ниво, което съм стигал, е лидер на организация. Няма да си разказвам историята днес, не това е фокуса на днешната среща, на днешният уебинар. Но в крайна сметка искам да видите, че аз съм напълно нормален човек като всеки един, който е стартирал със своята първа поръчка и е стигнал до нивото, което е стигнал. Най-хубавото в LR е, че това е път, по който всеки един си минава и винаги има нови и нови върхове за покоряване. Така че нека да започваме направо и с самата тема. Започваме с концепция. Какво е LR Aloe Via Moments? Комплект от основни продукти, с които да правите препоръки, демонстрации, продуктови партита, които най-вече да ползват естествено и за себе си. LR Aloe Via Moments е концепция и за продажби, която се предлага на всеки един сътрудник, както и на нови сътрудници, които могат да стартират с този прекрасен инструмент. За тази концепция подготвихме комплект, който съдържа всичко необходимо, за да може да представите продуктите от серията LR Aloe Via и съответно да използвате въодушевлението от продуктите, за да спечелите нови сътрудници, клиенти, най-вече да информирате хората от ползите от тези продукти, да им дадете те да се докоснат и да пробват продуктите от тази чанта, която ще видите, LR Aloe Via. Лесно за разбиране и за прилагане, подходящо както за онлайн предложение и демонстрация най-вече, защото знаете, живеем в дигиталният свят, може онлайн спокойно да представите тази чанта с продуктите в нея, така и за офлайн продуктови презентации, продуктови партита на кафе, на гости, с сътрудници, с ваши близки приятели и познати. Всичко необходимо е на разположение от един източник. Запознайте се добре с продуктите LR Aloe Via Moments. Това е първата стъпка, подготовка. Използвайте предоставените материали, поръчайте LR Aloe Via Moments и се запознайте с продуктите. Използвайте продуктите лично, само така ще може да ги препоръчвате по достоверен и автентичен начин. Брошурата, флаера, който има LR Aloe Via, ви предлага информация за продуктите, фонови знания за съвети за приложението, документирайте вашият опит и резултати от употребата на продуктите, може би дори с снимка преди и след използването, да речем примерно на аптечката, може да си направите и кратко видео, защо не, но за тази цел естествено посъветвайте се и с вашият лидер на организация, с когото работите. Подробна информация за продуктите може да откриете и в нашата продуктова книга, която може да се свалите, за да я имате и нея на разположение. Продължаваме с стъпка 1. Продуктова презентация с тестиране на продуктите. Оставете продуктите сами да говорят за себе си. Оговорете среща за тестиране на продуктите на място или на кафе, на гости с някой. Занесете чантата LR Aloe Via Moments като пакет за тестване или направете онлайн продуктово парти. Няма абсолютно никакво значение. Въпросът е, както казах, да информираме хората за ползите от тази серия, ползи, които най-вече трябва, пак да се повторя, да използваме и за самите себе си, да усетиме ние самите продукта. Винаги имайте на разположение брошура, карта за оценяване на продуктите в дигитален или печатен формат. Както ви е лесно, така работете. Картата с най-важна информация за продуктите за тестване ще откриете в Download центъра на самата компания. Тези от вас, които са партньори, сътрудници, в Download центъра може да се свалите тази брошура, тази бланка. Може да я използвате като насоки за вашата презентация или да я разпечатате и приложите към пакета за тестиране. Ако работите онлайн, ви препоръчваме да направите кратко продуктово видео, в което да представите продуктите и така да насочвате и да помагате на хората, които тестират самите продукти. Т.е. когато ваши партньори, примерно, да речеме, са получили тази чанта, може да си направите ваше видео с ваши впечатления, което да пращате на ваши партньори, а разбира се, може да им покажете и основният вебинар, който имаме за тази цялата серия. Стъпка 2. Продуктово тестиране. Представете LR серията за грижа, оберете се с компетентност и предимства. Преди да започнете с тестването на продуктите, поздравете вашите близки, приятели, познати, които са на това продуктово парти. Представете себе си, компанията с няколко изречения.
Сериозното и компетентно впечатление, което ще направите, ще ви улесни по-късно, когато преминете към момента за евентуална продажба и евентуално спечелване на нови сътрудници. Използвайте тази презентация и допълнете с поделяне от вашият личен опит. Най-силното оръжие при нас е именно нашата история с продуктите, защото твоята история, моята история, историята на твоя лидер никой не може да я замени, защото е нещо лично и е нещо, което ти си преживял, така че това е най-силният инструмент, който имаме. Алоe Vera от Еller е една изключителна история на успеха. Еller Health and Beauty е една от най-големите компании за директни продажби в Европа. От над 35 години успешна на пазара, над 1300 служители в над 30 държави, официално открити от компанията към момента. Продуктите са с редица сертификати, единият от които, разбира се, е Made in Germany, а всички знаем какво означава немското качество. Еller Aloe Vera е една любовна история. Още от 2002 година всичко в Еller се фокусира върху Aloe Vera. Едва ли има друга компания в Европа с такава компетентност относно Aloe Vera като Еller. Aloe Vera продукти Made in Germany. Еller е един от най-големите производители на продукти с Aloe Vera в света. В малкия град Ален в Западна Германия с много любов, страст и в най-модерната производствена база в Европа се произвеждат продукти за грижа и хранителни добавки с максимално съдържание на Aloe Vera. А сега нека да изгледаме едно кратко видео за Еller Aloe Vera. Известно е като кралят на растенията. Тайната за красотата на тялото и душата, а също и като чудо на природата. Многобройните му ценни свойства са познати от хилядолетия. Става дума за Aloe Vera, растение, което вълнува хората от далечни времена. С нашия експертен опит в областта на Aloe Vera, ние в Еller вече повече от 20 години успешно използваме положителните свойства на това уникално растение за здравето и красотата. Елате с нас на едно пътешествие. Това е любов. Вероятно не любов от пръв поглед, защото Aloe Vera отвън е доста специално. Растение с не толкова красив външен вид, което крие истинско съкровище отвътре. Скъпоценната сърцевина на листата съдържа над 200 жизнено важни вещества, цялата сила на природата. За да се осигури оптималното развитие на растенията, отглеждането на Aloe Vera се извършва при отлични условия в сертифицирани плантации в планинските райони на Мексико. По напълно естествен начин, под внимателния поглед на нашите дългогодишни партньори в отглеждането, може да се гарантира първокласно качество. При изгрев слънце, все още покрити с сутрешна роса, сочните листа на Aloe Vera внимателно се събират ръчно, за да се обработят и да се транспортират до Германия. Когато пристигне при нас в Ален, добитата от листата гелообразна сърцевина се обработва прецизно в една от най-модерните производствени бази за Aloe Vera в Европа. Тук се произвеждат нашите гелове за пиене с Aloe Vera при най-високите стандарти за качество, като се вземат предвид най-новите научни открития. Нашата цел е да осигурим цялостно благосъстояние. Затова залагаме на високо съдържание на Aloe Vera, както и на компетентен и богат асортимент от продукти с Aloe Vera в областта на грижата за тялото и хранителните добавки. Нашите продукти с Aloe Vera са Made in Germany. Можете да разчитате на това. И това също е сигурно. Най-високото качество е стандарт за нас и дори е сертифицирано. Aloe Vera е еликсирът на живота и изгражда основата на нашите продукти, които подпомагат енергията, защитата, регенерацията, имунната система и метаболизма. Истински многостранен талант, когато става въпрос за здравето и красотата. Нашите първокласни продукти с Aloe Vera допринасят всеки ден за това хората да имат по-качествен начин на живот и повече възможности. Еller и Aloe Vera. Една завладяваща история на успеха от вече над 20 години.
Напишете вашата лична история на успеха. Селар и Алоe Vera. More quality for your life. Повече качество за вашия живот. Алоe Vera, експерт за грижа с традиции. Растението с осезаем и незабавен ефект. До 19 век саксия с алоe вера можела да се открие почти във всеки дом. Изгарания, ухапвания от насекоми, слънчеви изгарания, малки прорезни рани и ожулвания, всички са били третирани с гел или сок от листата на растението. Поради бързия напредък на медицината, това познание за дълго време било забравено и сега малко по малко отново се преоткрива. Многобройните ценни свойства на алоe вера са познати от хилядолетия. Растението винаги е било взимано при военните походи на Александър Велики, като зелената аптечка за спешни случаи за лечение на ранените войници. Перфектна подкрепа, подпомага бионаличността на важни хранителни вещества отвътре и отвън, натурална сила. Гелът от вътрешността на листата съдържа над 200 жизнени важни съставки, многостранен талант. Тайната е в състава на гела от листата, структурата му е подобна на нашата кожа, затова съставките на растението са перфектните парченца от пъзела, които да влязат в структурата на кожата. Това осигурява максимална хидратация и свежест. Най-високото качество, гарантирано и потвърдено от редица сертификати, за да можем ние, потребителите, хората, които ползваме продуктите, да бъдем спокойни, че те не предизвикват алергии, че стават за бременни жени и че може абсолютно всеки да ги ползва, от бебета до хора на всякаква възраст, мъже, жени, деца, няма значение. Редовните контролни проверки от независими институти гарантират най-високо качество, чистотата на гела от алоe вера и щадяща обработка, потвърдена кожна поносимост, уникална комбинация от активни съставки. Силен бранд за силен бизнес – Елер Алоe Via. Елер Алоe Via е един наистина изключително силен бранд. Продуктите за грижа Елер Алоe Via са изключителни комбинации от активни съставки с максимално високо съдържание на гела алоe вера за интензивна грижа и регенерация и ценни биоекстракти, които са специално съобразени с съответната потребност за грижа. Действието на серията за грижа Елер Алоe Via е уникално и разнообразно, регенериращо, хидратиращо, успокояващо и защитаващо, без добавяне на парабени и минерални масла. Елер Алоe Via, бранда за вашият успешен бизнес, уникална комбинация с биоекстракти, с регенерация, за патент и насочена към индивидуалните потребности на потребителя, максимално съдържание на гел алоe вера за интензивна грижа и регенерация, изключително нежна грижа с добра кожна поносимост, без добавени парабени и минерални масла, сертифицирано качество от Международният съвет за алоe и яск, от отглеждането до крайната обработка и пакетиране на самия продукт. Елер Алоe Via, нашата звезда за естествено нежна грижа. Via от латински означава път. Елер Алоe Via, вашият път към естествено красива кожа. От главата до петите, за малки и големи, бранд за абсолютно всеки. Така Елер Алоe Via е вашият път към успеха, защото бранда открива огромни бизнес възможности. А сега нека да изгледаме едно кратко видео за бранда Елер Алоe Via. Повече от 15 години Елар е експерт по алоe вера. Със своята регенерираща и подхранваща сила, алоe вера е многостранен талант за естествено красива кожа. Елар съчетава своите експертни познания в уникален бранд за грижа. Елар Алоe Via – вашият път към естествено красива кожа. За цялото семейство, от главата до петите, за млади и стари. За Елар Алоe Via използваме най-доброто от алоe вера, чистият гел от листата във възможно най-висока концентрация. Ето защо за Елар сертифицираното качество на гела от алоe вера е от първостепенна важност. Силната комбинация с ценни биоекстракти прави действието на Елар Алоe Via толкова изключително ефективно. С богата гама от повече от 40 продукта за цялото семейство, всеки получава правилната грижа за своите индивидуални потребности.
Грижа за лицето, за сияйна и красива кожа. Грижа за тялото, за мека и нежна кожа. Също и грижа за зъбите и устните, за здрава и красива усмивка. Или специална грижа за усещане за здрава кожа. LR Aloe Vera предлага и още грижа за косата, грижа за мъжа, грижа за бебето и слънцезащита. LR Aloe Vera – вашият път към естествено красива кожа. LR Aloe Vera, бранда за вашият успешен бизнес. Свеж, модерен имидж на бранда, който улеснява подхода ви към клиентите. Продукти с идеален за демонстрации ефект за широка целева група, който удовлетворява желанията на всеки потребител от главата до петите, както казахме, за малки и големи. Концепция за продажби, която ви осигурява всичко необходимо, за да сте успешни. Продукти за редовно потребление, които гарантират повтарящи се покупки и сигурен доход. Стъпка 2. Продуктово тестиране или демонстрация. Кое прави продуктите за грижа LR Aloe Vera толкова специални? Предлаганите в търговската мрежа продукти с Aloe Vera често съдържат съвсем малки количества Aloe Vera. Продуктите на LR са различни. Чистият гел от сърцевината на листата на растението Aloe Vera е голяма част от състава на всеки един продукт. В зависимост от вида на продуктите имаме съдържание от до 90% чист гел от Aloe Vera. Продуктите Aloe Vera не само съдържат максимално количество Aloe Vera, но и са обогатени с подхранващи биоекстракти, които допълват регенериращи и подхранващи свойства на Aloe Vera. Затова част от продуктите са с регистрация за патент или са вече патентовани от компанията. Много продукти за грижа за кожата съдържат добавки като парабени и минерални масла, но не и продуктите за грижа LR Aloe Vera. В LR тестването върху животни е абсолютно забранено, което за мен лично е изключително важно. Продуктите се тестват и оценяват от независими институти чрез най-нови научни методи. LR Aloe Vera, успешният асортимент за вашият успешен бизнес. Имаме специална грижа, грижа за лицето, грижа за тялото, грижа за косата, разбира се, слънцезащитна грижа, грижа за устните и зъбите, грижа за бебета и деца, CBD грижа, грижа за мъжете. Виждате колко много и разнообразни комплекти се съдържат в серията LR Aloe Vera, така че има продукти за абсолютно всеки човек. Направете тестиране на продукти, използвайки комплектът Aloe Vera Moments, тази чанта, която сега ще ви покажа. При продуктово тестиране, при продуктово парти, извадете продуктите, поставете ги на масата. Виждате, те са изброени пред вас. Aloe Vera спрей за спешна помощ, Aloe Vera гел концентрат, Aloe Vera крем с прополис, Aloe Vera термолосьон, Aloe Vera 4 в едно душ гел, Aloe Vera крем сапун за ръце, Aloe Vera крем за ръце, Aloe Vera ролон дезодорант, гел за зъби, бълбукаща маска, дневен крем и хидратираща маска. Нека всички ваши гости на продуктовото парти да тестват продуктите. Тестването винаги протича така. Представяне на продукта и обяснение на участниците за какво е този продукт, за какво става дума, как се нанася. Използвайте картата с информация за самите продукти. Дайте на вашите близки и приятели сами да нанесат продукта. Докато правят това, ги информирайте за начина на действие и предимствата на самия продукт. Просто с по няколко изречения кажете нещо за самите продукти. Естествено, това, което вие сте ползвали, винаги може да разкажете как се чувствате, кое ви харесва, как ви харесва, защо ви харесва. След като човек тестира всеки един продукт, може да си отбележи с оценка в картата, която използвате, как оценява и самия продукт. Продуктите за грижа Aloe Vera въодушевяват. Потвърждение за всеки потенциален клиент. Продукти с незабавен ефект. Открийте продуктите Aloe Vera с осезаем ефект, уникално действие, нежна грижа, приятен аромат. Потребителски продукти за абсолютно всеки един от нас. Вместо стандартните продукти от дрогерията, сега премиум продукти Made in Germany за ежедневна грижа.
Просто тествайте, опитайте самите продукти. Продуктите са идеални както естествено и за наша лична употреба, така и да направим демонстрация на наши близки, приятели и познати. Хората се впечатляват, защото продуктите наистина са добри и всеки един, разбира се, на първи впечатления може да каже какво и защо му харесва, така че просто действайте. А сега нека да разгледаме какво представлява и тази чанта LR Aloe Via Moments, нашата концепция наистина за един успешен бизнес. Чанта с 12 основни продукта. Открийте продуктите с алоe вера за всекидневна употреба с помощта на комплекта LR Aloe Via Moments, който осигурява грижа с наистина едно специално изживяване. Комплекта включва ето тази чанта, която аз естествено имам и ще ви покажа. Ето тази чанта. Прекрасна. Няма да отварям да ви показвам всички продукти отвътре. Има ги на слайдовете, ще ги видите естествено. Но ето така на първи впечатление да видите, разгръщат се надолу още. Така че сега ще ви ги покажа какво включва този комплект, какво включва тази чанта. Изключително лесна, удобна за демонстрации, за изпът. Виждате, изключително компактна, наистина невероятен инструмент. Комплекта включва алоe вера спрей за спешна помощ, алоe вера гел концентрат, крем с прополис, термолосион, 4 в 1 душ гел, крем сапун, крем за ръце, ролон дезодорант, гел за зъби, магическа бълбукаща маска, дневен крем и хидратираща маска за лице. Протичане и на самото тестиране с тази чанта. Започнете с топ селерите, с ключовите акценти от серията за грижа LR Aloe Vera. Продуктите от Aloe Vera Special Care Box или както в България казваме аптечка. Тя включва Aloe Vera спрей за спешна помощ. Напръскайте веднъж от около 30 см разстояние върху дясната ръка от лакътя надолу, включително и лакътя, и разтъркайте добре, докато спрея попие. Насочете вниманието към осезаемия охлаждащ ефект, който се получава. След това демонстрирайте Aloe Vera гел концентрат, който е вторият продукт от тази аптечка. Нанесете количество колкото грахово зърно от концентрата върху десния лакът, върху който преди това е напръскан със спрея за спешна помощ, и разтъркайте внимателно. И третият продукт от тази аптечка, Aloe Vera крем с прополис. Нанесете количество колкото грахово зърно от крема с прополис върху същия лакът и разтъркайте внимателно. Направете сравнение на кожата на десния лакът с тази на левия, да видите наистина какъв осезаем ефект предизвиква тези продукти. Стигаме и до Aloe Vera термолосион. Разтъркайте количество колкото гроздово зърно. Стигаме и до Aloe Vera термолосион. Разтъркайте количество колкото гроздово зърно от лекия лосион върху зоната от врата и масажирайте добре. Действието на загряващия и охлаждащ комплекс се усеща веднага. Споменете още веднъж за регенериращо действие на Aloe Vera. След това нека вашите приятели си измият ръцете. Допълнителна информация. Aloe Vera бързо действащ спрей за спешна помощ. Спрей за абсолютно всички случаи. Традиционни лечебни билки в комбинация с силата на Aloe Vera и пчелен прополис. Спрея образува защитен филм върху кожата, охлажда, успокоява и подпомага естествените процеси на регенерация на кожата, намалява кожните раздразнения и облегчава сърбежа. Как се използва? Напръскайте засегнатите зони от около 30 см разстояние и оставете да изсъхне. При нужда използвайте няколко пъти на ден. Какво съдържа? 83% гел от алоe вера, подобрява хидробаланса, 11 подбрани и доказани билкови есенции като невен, бял равнец, лайка и салвия в комбинация с прополис. Алоe вера гел концентрат, силна хидратация с чист гел алоe вера. Много високо съдържание на алоe вера, охлажда, успокоява и освежава. Кожата се усеща незабавно, интензивно подхранена, подобрява еластичността на самата кожа. Как се използва? Нанасяйте върху кожата редовно и при нужда за по-силен ефект преди да нанесете гел концентрата. Първо напръскайте алоe вера спрея за спешна помощ при приложение върху лицето. След това нанесете подхранващ крем, като например мултиактивният дневен крем. Какво съдържа? 90% гел от алоe вера, снабдява кожата интензивно с хидратация. Алоe вера крем с прополис, богат, подхранващ, универсален крем за грижата за кожата, прави кожата мека и я отпуска,
укрепва кожната бариера чрез защитния антибактериален филм, който създава върху кожата. Как се използва? Кремът е много подходящ за защита на лицето и ръцете. По принцип може да се нанася навсякъде, където кожата е много суха и се нуждае от допълнителна грижа. Просто масажирайте върху кожата при нужда. Какво съдържа? 79% гел алоe вера, успокоява раздразнените и сухи зони от кожата. Пчелен прополис нежно обгръща кожата с защитен филм и има антибактериално действие. Алоe вера Special Care Box за специална грижа. Това е така наречената аптечка, един наистина от топ селърите на самата компания. Тези три продукта, които видяхме, именно се съдържат в тази кутия. Силна грижа по 3, вашите ежедневни помощници в една кутия, нашата аптечка, както я наричаме, за спешни случаи, лек спрей за спешна помощ, надежден помощник при малки злополуки в нашето ежедневие, дали в нашия дом или навън, освежаваш гел концентрат, многостранен талант за максимална хидратация, богат крем с прополис, интензивна грижа за много сухи и изтощени зони по ръцете. Ето това е тази кутия, която наричаме аптечка. Искам да я покажа пред вас. Ето ги тези три прекрасни продукта, които виждате. Тези продукти ги има и в чантата LR Aloe Via. Aloe Vera термолосьон, загряващ и ефективен при мускулни схващания. Загряващия и охлаждащ комплект стимулира кръвообращението и отпуска осезаемо мускулите. Богата формула от подхранващи масла и алоe вера, благодат за кожата. Как се използва? Нанесете лекия алоe вера термолосьон върху кожата и масажирайте. Идеален е за отпускащи масажи. Избягвайте контакт с очите. Измивайте си ръцете след използване. Какво съдържа термолосьона? 45% гел алоe вера, силно хидратиращ, етерично масло от евкалипт с лек освежаващ ефект върху кожата и стимулира кръвообращението, което създава приятна топлина. Масла от жужоба, маслина, кайсиеви, ядки и сусам за кадифено мека кожа. Термолосьона е перфектен при абсолютно всякакви схващания, настинки, запушен нос отвън, може да си намажете синусите. Невероятен продукт. Вместо стандартни продукти от дрогерията, сега имаме премиум грижа с алоe вера. Всеки ден ли си миете зъбите, по колко пъти на ден си миете ръцете, използвате ли дезодорант, какъв крем за лице използвате. Продуктите за почистване и подхранване на кожата и косата присъстват във всяка баня. Продуктите от серията LR Aloe Via съчетават и двата аспекта и предлагат ежедневна грижа за цялото семейство. Натуралните формули на LR Aloe Via комбинират хидратиращо алоe вера и избрани съставки и така осигуряват всички компонентни за ежедневна грижа. Серията предлага грижа и защита за тялото, косата и зъбите. Като следваща стъпка във вашето продуктово парти, във вашето тестиране, представете продуктите, които всеки един използва. Споменете, че в LR с потребителски продукти, които ние ползваме за себе си, така или иначе, човек може да изгради независимост и то без абсолютно никакъв риск. Демонстрирайте алоe вера крем сапун за ръце. Нанесете по една помпичка, едно натискане от сапуна върху ръцете на всеки от вашите близки и приятели, които са в вашето продуктово парти, за да си измият ръцете. След това нека се подсушат с хавлияна кърпа. Алоe вера крем за ръце. Нанесете количество колкото грахово зърно от крема върху опакото на дясната ръка и разтъркайте. Кремът попива бързо и не лепне. Алоe вера ролон дезодорант, за да тестват свежестта на ролона, нека участниците нанесат от него върху лявата ръка от лакътя надолу и да усетят самата свежест. Алоe вера гел за зъби. Вземете количество колкото грахово зърно с помощта на козметична шпатула от тубичката и предложете на участниците да тестват самата паста за зъби, като си я втрият в венците. Алоe вера 4 в 1 душ гел. Разтъркайте количество колкото грахово зърно от душ гела в ръцете и усетете самия аромат. Душ гела може да бъде отмит като сапун. Алоe вера 4 в 1 душ гел за мъже, за тялото, лицето, косата и брадата. Алоe вера почистване и грижа за ръцете. Нежно почистване и подхранване. Имаме мек и ефективен сапун за ръце, не изсушава кожата дори и при честа употреба. Крем за ръце с невен
с подхранващо и заздравяващо действие. Как се използва? Нанесете една помпичка от сапуна, едно натискане, при нужда може и повече върху ръцете, разтъркайте и изплакнете добре с вода. Нанасяйте крема за ръце след измиване на ръцете. Какво съдържа? Над 35% гел алоe вера, хидратира кожата и я прави мека и нежна. Биоекстракт от невен, известен с заздравяващото и успокояващото си действие при кожни раздразнения. Пантенол, витамин Е, витамин С, успокояваща грижа при и след миене на ръцете. Алоe вера, ролон дезодорант, сигурна защита от неприятната миризма и мокрите петна под мишниците, без алкохол, с деликатен аромат, почти даже без никакъв аромат, защото целта на ролона не е да мирише, това е целта на парфюмите. Целта на рулона е да защитава нашата кожа. Грижи се за чувствителната кожа на подмишниците и след бръснане, добра кожна поносимост. Как се използва? Нанасяйте сутрин върху чиста кожа на подмишниците или при нужда от освежаване. Може да се използва директно след бръснане, тъй като нежната формула отпуска кожата и осигурява приятно усещане за свежест. Какво съдържа? 15% гел алоe вера за хидратираща грижа, биоекстракт от памук, подхранва и успокоява раздразнената, стресирана кожа, особено след бръснане. Алоe вера гел за зъби, свеж гел за зъби без флуороид. Хидрогела почиства цялостно и щадящо, предотвратява натрупването на плака и се грижи за свежо усещане в нашата устна кухина, за здрави венци, сияйно чисти зъби и свеж дъх. Как се използва? Препоръчва се зъбите да се мият 2-3 пъти на ден след хранене, за да могат да се отстранят всички отлагания. Почистването на зъби трябва да трае минимум 2-3 минути. Почистването с електрическа четка за зъби е много ефективно. Какво съдържа? 43% гел алоe вера, регенерира венцита, екстракт от ехинацея, предотвратява развитието на бактерии, гъбички и придава свеж дъх. Прополис придава и има антибактериално действие. Сияйна кожа на лицето с алоe вера. Знаете ли, че нашата кожа е изградена от милиони отделни клетки, които непрекъснато се обновяват? Това става приблизително на всеки 28 дни. Нашето лице е ежедневно изложено на различни външни натоварвания, които могат да повлияят на естествените процеси на стареене. Подходяща програма за натурално почистване и грижа може да помогне кожата и да допринесе за здравословният и вид. Сияйно красивата кожа на лицето се нуждае не само от достатъчна грижа, нежното почистване сутрин и вечер е основата на тази грижа. Продължете вашето продуктово парти, вашата демонстрация, като споделите, че лицето е винаги на преден план и освен това ежедневно изложено на много натоварващи фактори, от въздействието на външната среда до нанасянето на грима при жените. Затова почистването е основата за ефективна грижа. Имаме алоe вера бълбукаща маска. Сложете една помпичка от натискането от маската върху опакото на ръката на всеки един от вашите приятели на продуктовото парти. Леко разнесете и оставете магията да се случи. Това е страхотно продуктово изживяване, което се разгръща за секунди. Вижда се как гелът се превръща в пяна, усеща се лекото пощипване върху кожата и се чува тихо пукане на балончетата. Детоксът е важна тема за кожата, а с оглед на факта, че сме постоянно изложени на все повече и все по-силни фактори на външната среда, е наистина необходим. Ден след ден хиляди вредни вещества атакуват нашата кожа, замърсяванията покриват кожата като невидим слой и това затруднява нейното дишане. Изгорели газове, финни прахови частици, УВ лъчи причиняват оксидативен стрес и така имат негативно влияние върху кожата. Това прави кожата суха и уморена, дори води до появата на несъвършенства и до преждевременно стареене. Алоe вера дневен крем. Вземете малко количество от крема с козметична шпатула и го нанесете върху вътрешната страна на лявата предмишница. Втрийте леко и оставете богатата консистенция да подейства и да усетите самия аромат на крема. Алоe вера хидратираща маска. Нанесете количество колкото грахово зърно върху дясната предмишница и леко масажирайте. След кратко време тази зона става по-нежна и подхранена. Алоe вера бълбукаща маска. Детокс пенлива маска с Bubble Booster. Уникален ефект. Желеподобната текстура се превръща в слой,
плътна бяла пяна само за секунди. Bubble Booster повишава снабдяването с кислород за дълбоко почистване и интензивна хидратация. Премахва мъртвите клетки и замърсяванията от околната среда. Много лесно приложение и банята остава винаги чиста. Как се използва? Алоe вера магическата бълбукаща маска трябва да се използва един-два пъти седмично върху предварително почистена кожа на лицето. Преди първото приложение разклатете опаковката за 10-15 секунди и след това нанесете 3 помпички равномерно върху кожата. Какво съдържа? 30% гел алоe вера за хидратираща грижа, екстракт от моринга, отнася освободените от кожата частици замърсявания и изгражда предпазващ защитен филм. Екстракт от джинджифил съдържа антиоксиданти, които предпазват от стареене на кожата. Алоe вера дневен крем, богата дневна грижа за защита на кожата на лицето. Глезаща текстура с лек аромат за мека и нежна кожа на лицето. Идеален като основа под грим и кара кожата ви да изглежда сияйно красива. Подходящ за всеки тип кожа, намалява малките мимически бръчки. Как се използва? Нанасяйте всяка сутрин върху почистената кожа на лицето, шията и деколтето. Оптимално допълнение е регенериращия нощен крем, който интензивно подхранва кожата през нощта. Какво съдържа? 50% гел алоe вера, освежава кожата и хидратира интензивно. Биоекстракт от маслина за анти-ейдж грижа с антиоксидантно действие, стимулира производството на колаген на кожата. Масло от гроздови семки за усещане за мека и нежна кожа. Алоe вера хидратираща маска за лице за свеж тен само след 3 минути. 95% повече хидратация само след 3 минути подобрява еластичността и хидробаланса на кожата. Кожата изглежда освежена и тенът сияе. Как се използва? Нанесете обилно количество върху почистената кожа на лицето, шията и или деколтето. Оставете да подейства за 3 минути, отстранете остатъците с козметична кърпичка. Какво съдържа? 50% гел алоe вера, подобрява хидробаланса, екстракт от дива роза, свива порите, тонизира кожата и прави нейният вид много по-фин. Как продължава самото тестиране на вашето продуктово парти, след като всички продукти са представени, тествани и оценени? Вземете попълнените от участниците карти за оценяване на продуктите. Участниците във вашето продуктово парти, продуктите, които са оценили с най-висока оценка, може да ги попитате защо точно тези продукти са им харесали толкова много. Оставете участниците да споделят своето преживяване с продуктите, така ще им дадете начална точка, за да предложите и продукти, които биха били най-подходящи за техният евентуален старт или биха могли да се закупят естествено и от вас. Допълнете споделеното от тях. Така препоръките ви ще имат достоверност. Обменете мнения с участниците в тестирането и вашето продуктово парти. Предложете на всеки участник любимите му продукти или направо целият LR Aloe Via Moments комплект. Разбира се, в края на продуктовото парти може на видеовръзка да включите и вашият наставник, вашият менеджер, лидер, човекът с който вие работите, за да може и той да се запознае с вашите близки приятели и познати и да сподели, разбира се, и своите впечатления от продуктите. Използвайте пълния потенциал на LR Aloe Via с всички необходими помощни материали. Просто тествайте вкъщи и се уберете сами. Открийте заедно с любимите си хора топ-селърите, продуктите с незабавен ефект и за задължителна ежедневна грижа от серията LR Aloe Via, събрани в един комплект, а именно в тази прекрасна чанта. Запознайте се с бранда и продуктите, разбира се, имайте в себе си LR Collection, запознаване с бранда, портфолиото, месечни каталози, презентация на бранда, подробна информация за продуктите. Разбира се, използвайте и продуктовата книга, която е много силен инструмент, може да си ги свалите от download центъра. Разбира се, за още по-подробно запознаване с бранда и портфолиото може да използвате различни брошури, флаери, които има за LR Aloe Via, представяне на продуктите, подробна продуктова информация, съвети и полезна обща информация. За презентиране на бранда имаме естествено Aloe Via видео, което вие видяхте, както и този уебинар също го имате на ваше разположение. Видео за бранда, нека клиентите ви се докоснат до света на LR Aloe Via, може да го откриете в download центъра. За обратна връзка, за събиране на полезна информация имаме карта за оценяване на продуктите, нека участниците да оценят продуктите на първи впечатления. Имаме карта с информация за продуктите, използвайте информационната карта
за да препоръчате допълнителни продукти на участниците. Разбира се, имаме и карта за препоръчване на контакти. Съберете нови предложения за контакти за следващо продуктово парти на LR Alloy via Moments или дори предложете на ваши партньори, клиенти да бъдат домакини на следващото продуктово парти, а вие да представите естествено информацията на техни близки и приятели. Стъпка 4. Приключване на тестирането на продуктовото парти. Използвайте възможността в края на продуктовото тестиране да съберете нови контакти. Попитайте участниците дали познават други хора, които биха имали желание да тестват продуктите напълно безплатно. Раздайте карти за препоръки на вашите контакти, на вашите близки, които са на продуктовото парти и се уверете, че знаят коя препоръка от кого идва. Също така, по ваша преценка, може, разбира се, да дадете и подарък, любимият продукт от тази серия на някой от участниците в продуктовото парти, който иска да стане домакин на свое такова продуктово парти и да си покани неговите близки и приятели. Разделете се с участниците и им благодарете за отделеното време. Ако желаете, разбира се, може да им подарите продуктов тестер в знак на благодарност. Започнете да изграждате вашият успешен бизнес сега с бранда LR Alloy via. Ползвайте продуктите от серията LR Alloy via, наслаждавайте се на цялото това изживяване и естествено използвайте тези продукти като основата, върху която да изградите и вашият бизнес. More quality for your life, повече качество за вашият живот. За мен беше изключително удоволствие да ви представя тази серия LR Alloy via. Желая ви много, много, много успехи. Чао и до скоро! Hallo,